How about we listen to a little bit of music? Разглеждах и отворих накратко профила ти. Страхотна лойка! Ти беше там, работеше върху нещо. Писах ти, а ти ми отговори. Започнах да те следвам. Will you stop following me? I'm not your mother. И така до днес те познавам почти. It's been 84 years. Степ, те прекарвам аз добре. Емето минава. Професоро, тия питам, че има ли? Изядохте ми обедната почивка половин час. Обичам да те гледам изгарящо. С теб правя хубави неща. С теб се забавлявам. Горещо дълго, забавно и релаксиращо. Easy, white chocolate. I wouldn't want you to melt. Обичаш манго, обичаш серно. How did you know? И ухаш, докосваш горещо. Дракарис. Имаш кафяви очи. Oh my god. Имаш желание, това е важно. Много изпростях напоследък.